един за друг да се моли. Така е писал апостол Яков. Казва, молете се един за друг, за да изцелеете. Помните ли? Един за друг се молете, за да бъдете изцелени, казва. Дори казва, че един на друг да се изповядаме греховете. Яков го казва това, апостол Яков. Нали? За да може да се покаем и Бог да ни прости. Сега един друг да си изповядаме греховете, трябва мъдрост. Не можеш да изповядаш всеки грях, който ще събори вярата на някой брат и сестра. Не всички сме еднакво силни духовно. Някои са духовно по-силни във вярата, други са по-слаби. Но пък апостол Павел казва, силните във вярата да носят немощите на по-слабите, а не да ги презираме и отхвърляме, че са слаби. Дори и да е по тяхна вина, че са слаби, пак не трябва да ги презираме. Нали така? Така че греховете, които си изповядаме един на друг, както апостол Яков е казал, трябва да бъдем много мъдри и внимателни, защото има някои грехове, които могат наистина да съблазнят, да съборят вярата на тези, които имат по-слаба съвест. И вместо да им помогнем, ние можем без да искаме неволно да им навредим. Разбирате ли? Така че това слово е правилно, то е написано в Библията, в Новия Завет, но Яков има преди да го правим с смирение и с мъдрост. Божествена мъдрост. Така, добре. Ще започна най-напред от един стих или два от книгата на Евангелието на апостол Йоан. Евангелието на Йоан, 8 глава. Нека да прочета. Така, стих 31. Тогава Исус каза на повярвалите в Него юдеи: ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви освободи. Исус казва тук на повярвалите в Него, пише в Него, в Исус, на повярвалите в Него юдеи, което се отнася автоматично и за нас днес в църквите, християните, които сме повярвали в Исус. Той казва, че трябва да пребъдваме в Неговото учение. Учението на Исус. Трябва да го познаваме, трябва да го изучим, трябва да го знаем много добре. То е описано в целия Нов Завет. Апостолите, които написаха посланията до църквите, говориха въз основа на учението на Исус. Не измисляха нови доктрини, нови учения, нови истини, а се основаваха в своите послания до църквите на Христовото учение. Така трябва да правим и ние. Искам да ви кажа, че основата на църквата е Евангелието на Исус Христос. Евангелието е основата. Не посланията на апостолите, а Евангелието на Исус е основата и трябва да бъде основата на църквата. Защо? Посланията пак са полезни, пак са от Бога, писани са чрез Святия Дух от апостолите Павел, Петър, Йоан, Яков и останалите. Те също съдържат Божия живот и сила. Ние не ги пренебрегваме и не ги презираме, но
Но основата е Евангелието на Исус Христовата църква, т.е. учението на Исус. Разбирате ли? Когато почнеш да строиш нещо, някаква сграда, много е важна основата. Каква основа полагаш? Колко здрава ще бъде основата? Дали ще бъде нивелирана, права, а не крива? Това с основата ще определи колко голяма ще бъде сградата, която ще построиш върху нея и колко здрава ще бъде тая сграда. Нали? Така че основата е най-важното нещо. Това важи и за духовната основа. Ето защо трябва да копаем дълбоко, за да положим дълбоки основи. Колкото по-голяма сграда ще строим във височина, толкова по-здрави и дълбоки основи трябва да положим. Ако искаме сградата да устои и да не се събори. Евангелието или учението на Исус е основата, върху която ние и апостолите градяха. Всички тези послания, които Павел, Петър, Йоан, Яков, Юда, всички тези апостоли, които написаха, са градили тези послания върху основата на Христовото учение. Тоест Евангелието. Разбирате ли? Уча ви на нещо, което е важно и е добре да го знаем. И така, Исус казва тук на повярвалите в Него юдеи: ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици. Да пребъдваме значи да стоим в учението на Исус. Да не го изменяме, да се прибавяме от себе си неща към Христовото учение. Или да го изопачаваме. Но да стоим в учението на Исус. Това означава да пребъдваме в учението на Исус. Да го знаем и да го живеем. Не е достатъчно само да го знаем. Но първата стъпка е това да го знаем. Не можеш да живееш, ако не го знаеш. Първо трябва да изучим добре Евангелието, Христовото учение. Много добре трябва да го познаваме. Ама много добре. И затова не жалете сили и време да го изучавате, независимо от колко време вече сте християни. Постоянно трябва да го изучаваме. Знаете ли, Божието Слово е жива вода. То е едно постоянно обновяващо се вино. И ако, четейки Библията и най-вече учението на Исус, то вече не ни говори, Бог не ни говори, трябва, първото, което трябва да направим, да проверим своето взаимоотношение с Господа. Да не би нещо да не е наред там. А не да проверяваме превода, от който четем и изучаваме учението на Исус, Новия Завет. Или пък метода, по който тълкуваме Евангелието на Исус. Първо трябва да проверим своето взаимоотношение с Исус. Защо е спряло Словото да ни говори? Разбирате ли? Така, пребъдвайки, ние стоим в учението, изучаваме го усърдно и ревностно. Ние сме ученици на Исус. Ученика е човек, който се учи, а не който мързелува. Ученика е човек, който се учи от Исус, своя учител, и който върши делата, които Исус вършеше, и живее както Исус живееше. Разбирате ли? Това означава, това е значението на думата ученик. Исус го дава много ясно в Евангелието. Но за да се учиш на Божието Слово, трябва да се отречеш от всичко. Исус каза в Лука 14 глава на народа, който го следваше:
Той каза, че хората, които искат да бъдат негови ученици, трябва да се отрекат от себе си, от всичко, що имат, да си вдигнат кръста и да го следват. И даде пример там с човек, който строи на лозето си кула, наблюдателно. И казва, че този човек първо си прави сметката финансово, ще може ли да изгради такава кула на лозето си. Защото ако не му стигат, каза Господ, парите, като положи основата, не може да дигне нагоре кулата и всички ще му се присмиват. Така Исус този пример ни казва на мен и на вас днес, че ние трябва да си направим хубавичко сметката, дали сме готови да платим с живота си цената, за да бъдем негови ученици и последователи. Разбирате ли? Ето защо ученика е човек, който се учи от своя учител, който следва своя учител, става като своя учител и върши неговите дела. И така, Исус тук говори за ученичество. Ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици. И ще познаете истината. И истината ще ви освободи. Къде е истината? В учението на Исус. Искаш да познаваш истината? Изучавай усърдно и с неуморно постоянство учението на Исус. И тогава ще разбереш истината, ще я схванеш и проумееш. Святия Дух ще ти помогне да я проумееш и разбереш. И тогава тази истина ще те освободи от много заблуди, неправилен начин на мислене, на поведение, на живот, от много пороци и грешни неща. Истината ще те освободи. А истината е в учението на Исус. А учението на Исус е за тези, които са повярвали в Него и искат да се отрекат от себе си, за да изучават прилежно и старателно Неговото учение, за да може после да го прилагат практически в живота си. Само ако знаем учението, но не го живееме, ние приличаме, каза Исус, на оня, който строи къщата си на пясък. Защото каза, слуша Словото, но не го живее, не го изпълнява. И когато дойдат изпитанията, бурята, наводнението, тая къща пада. И падането е голямо. Но този, който слуша, каза Исус, и изпълнява, нарече го разумен строител. Който като почне да строи къща, първо се да обучи, изкопа, положи основата на канара и тогава издигна къщата. Ти от кои си, братко и сестро? Аз от кои строители сме? От разумните или от неразумните? Трябва на дело да живеем учението на Исус. И така, Исус каза още няколко думи, ще прочета в следващите стихове. Отговориха му повярвалите в него юдеи. Ние сме Авраамово потомство и никога до сега не сме били на никого слуги. Как казваш ти, ще станете свободни? Те смятат, че тези думи на Исус нямат смисъл за тях, нямат значение и са безполезни. Защо ги казва Исус? Сега чуйте. Исус им отговори, понеже те не го разбраха какво има предвид с тези думи, Исус трябваше, наложи се малко да им обясни. Исус им отговори, истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, е слуга на грехът. А слугата не остава вечно в дома. Синът, сиреч наследника е синът, остава вечно. Проче, ако сина ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Два пъти Исус използва думата свободни. Първият път отнесе до учението си. Ще познаете истината и тя ще ви направи свободни. Сега втория път
тълкувайки и обяснявайки думите си на юдеите, които вярваха в него, им казва, че когото Синът освободи, ще бъде наистина свободен. Тук имаме два вида свобода. Първото освобождение, което получаваме, е чрез истината, т.е. Евангелието и учението на Исус. То ни освобождава. Но по-дълбокото и голямо освобождение е когато Исус те освободи, т.е. когато си в Неговото присъствие. Освобождението в присъствието на Бога е по-велико от освобождението чрез истината. Разбрахте ли го? Така че Исус казва, когото Синът освободи, наистина ще бъде свободен. Истината е Словото и Исус, самия Исус използва тая дума и за себе си, че Той е пътя, истината и живота, но когато се моли за своите ученици в Йоан 17 глава, Той какво каза? Каза, Отче, освети ги, моите ученици. Освети ги чрез истината. И след това добави, Твоето Слово, то е истина. Разбрахте ли? Истината не освобождава, но Божието присъствие в него преживяване още по-голямо освобождение. Разбрахте ли? Някои май не може да го приемат. Така, както и да е. Продължаваме. Миналата неделя говорих и проповядвах за надеждата за възкресението. Спомняте ли си? Казах как надеждата, която християните имат, е мощно духовно оръжие в борбата срещу тъмнината и злото. Надеждата побеждава отчаянието, което значи безнадежност. Ето защо Павел миналата неделя ви четох от Деяния апостолски, как проповядваше и на управниците, и на хората, че вярва и че има надежда в обещанието, което Отец е дал чрез Исус за възкресението на мъртвите. Разбирате ли? Надеждата в учението за възкресението на мъртвите. Така каза Павел. Трябва да храним тая надежда и да я имаме във възкресението на мъртвите. Но сега се връщам на темата, която почнах с истината, която ни освобождава. Сега, в 119 псалом, няма да отварям, ще цитирам. 160 стих от 119 псалом, който е най-големият псалом от всички в Библията, има един основен принцип, намираме там, за разбиране или тълкуване на Библията и на учението на Исус. Какво казва той 119 псалом, 160 стих? Казва така: в своята цялост Твоето Слово е истина. В своята цялост Твоето Слово е истина, казва псалмиста. Разбрахте ли? Сега, една от най-големите слабости, която съвременната църква на Исус има, е, че не познава историята. И точно тая голяма слабост на църквата днес я прави немощна и слаба. Защото не познава историята. Има една поговорка, която е известна и в света. Казва се: който не познава историята, е обречен да я повтори. Това с пълна сила се отнася и за църквата, за нейната история. Всяко духовно поколение е мислело, че то е последното и че той има цялата истина. И всяко ново духовно поколение трябва да се освободи
от своята надменност и да спре да се противи на ученията на тези поколения, които са били преди нас. Разбрахте ли? Защото когато дойде нова светлина от Господа днес до нас, ние трябва да я погледнем от мястото, където вече знаеме истината, учението, и по този начин, от тази основа, да погледнем на новата истина, която Бог ни разкрива. И защо? За да не я довеждаме до крайност. Новата истина. Трябва да я погледнем от това, което вече знаем от Словото, да погледнем новата истина. За да не я довеждаме до крайност. Разбрахте ли? Всяко поколение духовно си мисли, че той има пълното откровение за истината. Но това е гордост. И е много опасно да мислим така, че вече имаме пълната и цялата истина на Бога. Разбрахте ли? Сега, в Словото има много парадокси, които на нас ни изглеждат като пълни противоречия. Тези противоречия или тези парадокси са сложени умишлено и те са част от Божия план, за да не изкривим истината и да отидем в крайност. Истината се намира в равновесното положение между две крайности. Обикновено е така. Разбирате ли? Така че, това, че трябва да не презираме учението на предишното поколение християни преди нас, да не се противим на тяхното учение, не означава, че не трябва да приемаме новите неща, които Бог ще извърши. Почитането на старото не означава забрана да приемем новото, което Бог ще направи. Само да не го довеждаме до крайност. Разбирате ли? Това е целта. Сега, ако погледнем в Словото, виждаме, че апостол Петър направи нещо ново в църквата за него време. Какво направи? Той отиде и занесе Христовото Евангелие на езичниците. Това беше ново и нечувано нещо до тогава. Бих казал, че това е най-голямата промяна в стратегията на църквата в цялата история. А именно, че Евангелието на Исус ще се проповядва и на езичниците. И така започна векът на езичниците. Когато Петър беше пратен в дома на Корнилий да занесе Евангелието на Исус, ние виждаме, че след това дори презвитерите на църквата в Деяния му се противопоставиха преди да приемат неговото ново учение. И тогава те трябваше и си спомниха много стихове от Стария Завет и някои от думите на Господ Исус, и това им даде по-голяма увереност в тълкуването на това откровение, което Петър получи на покрива с плащаницата и нечистите животни. Спомнете си. Беше в изстъпление. Той за това отиде в дома на езичника Корнилий и проповядва Евангелието. Павел направи същото нещо. Апостол Павел отиде в Иерусалим, за да изложи
откровението или Евангелието, което проповядваше на езичниците, пред по-именитите апостоли, както пише в послание към галатяни. Той им каза какво е учението, което проповядва на езичниците. И ние виждаме, че те го изпитаха, свериха го с писанията, със Словото и видяха, че това, което Павел проповядва, е наистина учението и Евангелието на Исус. Разбирате ли? Ако тези двама апостоли бяха изпитани по този начин, колко повече ние трябва да се изпитваме, когато претендираме, че сме чули нещо ново от Господа. Да, трябва да си признаваме благодата, да чуваме от Бога и то дори и новите неща. Но не може да се приеме нова истина и да се вкара в доктрината, преди да бъде основно изпитано чрез Божието Слово. Тази истина. Новата. Разбирате ли? Трябва да бъде изпитана от духовните водачи и от Словото. Ходенето на Петър при езичниците беше изпитано от презвитерите на църквата и те установиха, че той е според писанията и според плода, който даде неговото отиване в дома на Корнилий. А плода беше, че езичниците бяха кръстени в Святия Дух следствие на неговото проповядване за Исус. Ние също трябва да отсъждаме според плода и според писанието. Дали дадена нова истина или откровение е установена в Библията и да видим какъв е плода от нея. Ето защо Павел пропътува толкова много път от езичниците до Иерусалим, с цел да срещне опозиция, за да бъде изпитано неговото учение, което говори на езичническите народи, но тая опозиция стига да идва от духовно зрели хора с власт. Разбрахте ли? Така трябва да постъпаме и ние днес. Да изпитваме всяка нова доктрина, преди да обявим като ново учение за цялата църква. Разбирате ли? Петър отиде при езичниците да проповядва Евангелието, защото в момент на изстъпление на къщния покрив той видя това видение. Плащаницата, слизаща от небето с нечисти животни, и Бог каза: стани, Петър, заколи и яж. В случая Петър се покори и отиде да проповяда Евангелието на езичниците. Но вижте, много стихове от Стария Завет и някои от думите на Господа, презвитерите си спомниха за тях и разбраха тогава, че Евангелието трябва да се проповяда не само на евреите, но и на езичниците. Често пъти стиховете, които ни доказват истината, ще бъдат неясни и двусмислени. Но когато преживеем откровението, което Бог ни е дал, както стана с Петър, тогава тяхното значение ще ни се изясни. Разбирате ли? Ето защо, когато езичниците получиха Святия Дух, докато Петър проповядваше в дома му, ние виждаме. Това даде увереност на Петър в тълкуването на това откровение, което получи, и допълнително му прибави по-голяма убеденост и увереност и категоричност в следващите му действия.
а именно, че на езичниците ще се проповядва Евангелието. И по този начин църквата или съвета в църквата апостолската, като изпита това дело на Петър и неговото откровение, получиха по-голяма убеденост в правотата му. Явно Петър имаше правото да отиде при езичниците и да проповядва Евангелието, преди напълно да разбере това откровение. Но след като отиде и Святия Дух слезе върху тях, ние виждаме, че неговата увереност в правилното тълкуване на това откровение и неговата увереност в действията му се оказаха правилни. Разбирате ли? Ето защо трябва да имаме в предвид, че Божието Слово ни разкрива истината. Божието Слово ни дава да схванем истината. И така, виждаме, че църквата, подобно на Петър, често пъти е влизала в ново място и е поемала в нова посока, без напълно да е разбирала това. Това поне частично означава да ходиш чрез вяра. Разбирате ли? Много пъти в последствие ще разберем нещата. Но явно Петър имаше правото, преди напълно да е разбрал откровението на покрива, което получи, да отиде в дома на Корнилий и да проповядва Евангелието. Много пъти преди да разберем точно това, което Бог ни открива и говори, преди да го разберем, ние обаче имаме правото да отидеме и да направим това, което Бог ни открива и ни казва. Разбирате ли? Така постъпи и Петър. Ето защо трябва да се изпитваме един друг, когато казваме и твърдим, че сме чули нещо ново от Господа, преди да бъде прието и установено като доктрина в църквата. Това е много важно. Трябва презвитерите на църквата, духовните водачи да го изпитат и да го установят дали е в Писанието и да видят плода от това, какъв е. В случая плода беше, че Святия Дух слезе върху и Корнилий и неговите домашни. Така че това са много, много важни истини. Виждаме, че цялата история на реформацията е характеризирана с получаване на нова светлина и по-дълбоко разбиране. И този процес продължава и днес. Нова светлина от Господа да приемем и по-голямо разбиране. Ето защо трябва да продължим да търсим Господа. Всяка нова истина от доктрината трябва да бъде доказана чрез Писанията, пак повтарям и потретвам, за да стане част от доктрината или учението. Разбирате ли? Това е много важно. Например, тези, които виждат Библията, почти цялата Библия я възприемат като алегория, често пъти извършват, изопачават истината на Словото, защото тълкуват Библията само като алегория. Алегоричният метод за тълкуване е твърде субективен по природа. Ето защо трябва да знаем, Господ Исус използваше двата метода, за да ни получава на Словото си. А именно и алегоричния метод, и буквалния. Ето защо трябва да внимаваме в тълкуването на Божието Слово. Да се пазим от тъй наречените свободни асоциации и объркване,
когато имаме пряко осветление от Господа на дадена истина, тогава тя трябва да бъде изпитана от църковните водачи и според плода, който дава, и тогава да се възприеме като нова светлина в църквата, без да правим свободни асоциации. Свободните асоциации ни водят към установяването на алегории, които нямат ясна връзка с други прецеденти в Словото. Алегориите, библейските алегории са дадени за да осветяват Божиите цели за нашия живот, но никога не трябва да установяваме доктрина посредством алегория в Библията. Разбирате ли? Те са ни дадени, за да ни осветят дадена истина или доктрина. Но не и да установяваме доктрина посредством някаква библейска алегория. Има разлика. Разбирате ли? Така че, нека да видим какво означава това. Не е забранен алегоричния метод, но трябва да внимаваме. Например, много ереси са възникнали по този начин в църквата. Чрез установяване на доктрини, чрез алегории. А ние трябва да се пазим от такива ереси. И все пак, като погледнем реално, Павел направи точно това. Той разбра, че двете жени, четейки историята на Авраам, Сара и Агар, разбра, че тези две жени представляват двата завета. Едната беше Новия завет, в случая Сара, а другата беше преобраз на Стария завет, в случая Агар, слугинята на Сара и Авраам. Как се досети Авраам, по какъв начин разбра, че историята на тези две жени, описана в Битие, е преобраз и символ на Стария и Новия завет? Да не би да го е постигнал чрез някакъв метод или система на тълкуване. Как го разбра? Как се досети? Вижте, ако историята на тези две жени в Библията има такова голямо значение за нас и осветлява Божиите цели, не трябва ли и не е ли редно да помислим и да разберем, че Библията има и други такива истории, които предават учението на Исус, дълбокото учение на Исус, изпълнено с сила от Бога, чрез алегории. Например, книгата Естир, книгата Рут, книгата Песен на песните и други такива книги в Библията, те ни предават точно това. Определени истини чрез алегориите, описани в тези книги, те ни представят едно дълбоко учение и тези алегории от тези книги, които изброих, са натоварени с поучение, което осветлява Божиите цели за нас. Разбрахте ли го? Братя и сестри, Божии хора, ние трябва да разберем, че Божието Слово е дълбоко и да се научим да влизаме в дълбочината на Божието Слово. Например, авторът на книгата Евреи смело се позовава на Авраам и Исак като преобрази. Освен това, в Евреи той казва, че външната скиния, Стария завет, е символ или сянка. Няма да ни стигне времето
да дадем всички примери в Словото, когато под формата на алегории и символи и пророчески метафори се изявява Божията истина и Божията цел за нас. Разбирате ли? Това е много важно да го помним и да го знаем. И така говорим за истината. В книгата вече казахме 119 псалом, 160 стих. Какво означава? Там намираме един принцип за правилното тълкуване на Библията. Този псалом и стих гласи следното. В своята цялост Твоето Слово, Господи, е истина. Ние трябва да подхождаме към Библията с подобаваща почет. Разбирате ли? Трябва да имаме почет към Словото, когато го изучаваме, за да научим Божиите пътища и Божието намерение. Не можем лекомислено така да се отнасяме към Божието Слово. Ето защо истината се намира в равновесното положение между двете крайности. Тези, които приемат, ще цитирам по-точно Амос 3.7, пророк Амос, 3 глава, 7 стих гласи следното. Наистина Господ Йехова няма да направи нищо, преди да е открил своето намерение на слугите си пророците. Тук пророците е в множествено число тая дума. Бог няма да откри цялата истина на един единствен човек или на една единствена църква, или дори на една единствена църковна организация или деноминация. Тези, които приемат слово само от един човек, се ограничават да познаят цялата истина на Бога. Разбирате ли? Ето защо тук се казва, че цялата истина не може да дойде само чрез един пророк или един духовен водач. За тая цел в Йоан 17 глава Исус се моли на Отец за своите ученици и казва, 17 глава на Евангелие от Йоан. Моли се на Отец неговите ученици да бъдат едно и да бъдат съвършени в единство. Докато църквата не се обедини, тя няма да познава цялата истина на Бога. Докато не стане едно. Разбирате ли колко е важно това? Затова дявол се страхува най-много от единството на църквата. Да трепери от това, че църквата расте в единство. Защото това ще осуети много от пъклените планове на врага. Разбирате ли? Така че, Амос 3.7 ясно казва, че пророците, тях Бог открива своето тайно намерение. Преди да извърши нещо, той го открива на пророците. В множествено число подчертавам тая дума. Не един пророк или водача, множествено число, пророците. Тези, които приемат поучение само от един служител или пророк, са в опасност да се превърнат в членове на секта или култ. Или пък тяхната организация е в опасност и близост да стане секта или култ. Ето защо Господ е издигнал много служители с различни помазания и дарби. Не един пророк, не един апостол, един пастор. Разбирате ли? С тая цел го е направил Господ. И така,
Какво виждаме по-нататък? Истината трябва да бъде възстановена в църквата. Тези, които гордо заявяват, че вече имат цялата истина, са в голяма опасност. Защото Бог има още какво да възстановява от истината. Но истината трябва да бъде балансирана. Например, в Римляни 11 глава, стих 22, апостол Павел говори и казва: вижте прочее благостта и строгостта Божия. Цитирам дословно стиха. Вижте прочее благостта и строгостта Божия. В исторически план църквата е клоняла тук към едната крайност, тук към другата. Някои са гледали само неговата благост. Други пък са виждали само неговата строгост. Тези, които проповядват само Божията благост, проповядват фалшива благодат. И понякога това кара Бог да се отнесе със строгост и суровост към тях. Заради осветената и милост. Тоест, да покажеш милост към неща, които Бог не одобрява. Това е неосветена милост. Разбрахте ли? Други пък гледат само неговата строгост, което изтъква външно някаква форма на святост, която обаче променя частично външното поведение на хората, но няма сила да промени сърцата им. А Бог е сърцевидец, гледа на сърце и иска да промени сърцата ни. Той търси сърцето на своя син в мене и във вас. Образа на своя син. Така че, Божията любов е различна много от човешката сантиментална любов. Божията любов не може да бъде напълно разбрана извън светлината на Божията строгост. Нито пък Божията строгост може да бъде напълно разбрана извън светлината на Божията любов. Съгласни ли сте? Ето защо тези, които отдават по-голямо значение само на една библейска истина или доктрина, лишават себе си от това да познаят цялата истина на Бога. По този начин нарушават, пак казвам, на равновесието в Писанията. Тези пък, които държат само на един служител и се учат само от един пророк, апостол или пастор, те също се лишават и ограничават да познаят истината. И познават една мъничка частица от истината поради тази причина. Разбирате ли? Ето защо в 25-та притча, 2 стих, се казва, че Господ ще открие своя таен съвет на тези, които се боят от името. 25 глава на 2 глава от притчи. Бог казва, че ще открие на тези, които търсят и претърсват Писанията. Я прочети точно стиха какъв беше. 25 глава, 2 стих, притчи. Точно стиха как беше. Цитирах го, ама по смисъл, но ми се ще да го цитирам дословно. Така че, Бог иска да открива истината на търсещите и издирващите със страст сърца. Разбирате ли? Той ще открива истината на тези, които имат сърца, изпълнени с копнеж и страст да познават истината. Братя и сестри, Адам и Ева искаха да разберат това, което Бог умишлено беше скрил от тях в градината. И това доведе до първородния грях.
до тяхното падение. От тогава насам много хора са падали като Адам и Ева, точно защото са искали да открият това, което Бог умишлено е скрил от тях. Ето защо в 25 глава на Притчи 2 стих се казва: слава е за Бога да скрива всяко нещо, а слава е за царете да откриват всяко нещо. Да откриват всяко нещо. Това са царете на Бог. Хубаво нещо е да претърсваме писанията, за да открием истината. Но трябва... Свърши, аз го цитирам вече. Нали същото? Няма смисъл вече да го търсите. За това се казва, че Господ иска да търсим, да имаме такива сърца, да я претърсваме писанията за истината, но е хубаво да го правим заедно с Него, а не е отделено от присъствието. Разбрахте ли? Хубаво нещо е да проповядваме за Господа, но ще бъдем на безопасно място, ако проповядвайки осъзнаваме, че правим това в Неговото присъствие. Разбрахте ли? Ето защо Господ иска да открие истината. Тези, които търсят безценни съкровища в писанията, ще бъдат благословени. Знанието може да е евтино, но търсенето на безценните съкровища, на познаването на Божиите пътища идва след внимателно и усърдно изучаване. Трудолюбивите Бог ги благославя. Разбирате ли? Трудолюбивите Бог ще бъде с тях. Така че, братя и сестри, това е много важно за нас, ако искаме да познаваме цялата истина. Това е много важно за нас. Правилно да разбираме Словото. Защото многото грешки и разделения в тялото на Христос не се дължат на грешки в писанията, а се дължат на това, че неправилно се използва Словото. Неправилната употреба на Словото води до грешки и разделения. Запомнихте ли го? Ето защо е толкова важно да познаваме истината. Учението на Исус. Ето защо е толкова важно да знаем всичко това. Добре. Мисля да спра до тук. Какво ще кажете? Виждам, че внимавате и струва ми се, че сте много така впечатлени и привлечени от това слово. Внимателно ми се вижда, че слушате. Добре, Бог да ви благослови. Така че трябва да търсим Господа, за да разбереме цялата истина. Колкото повече се приближаваме към Господ и колкото повече опознаваме и откриваме Неговите пътища, толкова по-малки ще бъдем ние своите очи, а Той ще бъде толкова по-велик. Разбирате ли? Знанието е средство, а не цел. Знанието. Духовното знание е средство, а не цел. Целта на знанието е да ни доведе при Христос, да го познаем и да извършим волята му. Така ли е? Ето защо искам да ви кажа, че ако трупаме знание за Бог, без да имаме близко взаимоотношение с Него, това ще ни доведе до гордост. А Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Научаването на факти за Бога, без лично общение и взаимоотношение с Него, води до гордост. Такова знание води до гордост. Но ако придобиваме знание и с това изграждаме по-дълбоко и интимно общение и по-здрави взаимоотношения с Бог, тогава
Това е угодно на Бог и това ни помага в духовния растеж и зрялост. Разбирате ли? Бог да ви благослови.